Спешната помощ за мен е призвание. Спешно отделение се изисква бърза диагностика и адекватно лечение. Това е мястото, където срещаме болката и страхът на пациентите. Всяко наше решение тежи, защото от него зависи живот. Доверието, което хората ни гласуват, ни задължава да сме не просто добри, а безусловно отдадени. В спешна помощ няма време за колебания. Има време само за правилни решения. Благодаря на всички, които работят в сферата на спешната помощ и влизат в битка за живот. Спешната помощ за нас е дълг и съдба. Честит празник на всички работещи в спешна помощ в цялата страна. Бъдете здрави, все така всеотдайни и отговорни професионалисти.